Живял някога един весел и хитър скитник. Обикалял по пътищата на север и на юг, на изток и на запад, и откъдето минал, оставил след себе си история. Историите на хитрия скитник. Далеч-далеч в планината скитникът срещнал един овчар. Овчарът държал в ръцете си конска опашка и бил много тъжен. Къде си понесъл тази конска опашка, приятелю? Голямо нещастие ми се случи. Вълците ми изядоха коня. Само опашката ми остана от него. Какво ще правя без кон? Дай ми опашката и ме чакай тук. Ще имаш друг кон, по-хубав и от предишния. Аха, ето го моят човек, самият княз иде насам. Да видим... Тази лисича дупка ще ми свърши работа. Кой си ти и какво правиш в земите ми? Скитник съм аз. Пуснах коня си да пасе, а той влязал в ей тази дупка. Добре, че успях да го хвана за опашката, че щях без него и да си остана. От сутринта вися. Ха-ха, че какъв е този кон, щом се побира в дупка? Конят ми е един на света. За ден обикаля 7 пъти земята. Изправили се на задните си крака, облаците достига. Хо, че аз нямам такъв кон. Слушай, не можеш да останеш тук. Това са моите владения. Ливадата е моя и дупката е моя. Пускай опашката и изчезвай. Ама как така? А конят ми? Не мога да вървя пеш. Краката ми са подбити. Ми вземи моя кон и се махай от тук. Няма да се противя на волята ти, господарю. Хайде, конче, че овчарят ни чака. От днес нататък господарски кон ще ясти.